Здравейте! Ще ви споделя как да преодолеем болките в гърба си и как да укрепим мускулатурата му чрез 10 лесни, но ефективни упражнения. В този клип ще ви покажа 5 от тях, които може да изпробвате още днес и ако са ви допаднали, моля абонирайте се за канала ми. Може да оставите коментар за обратна информация, дали клипът е бил полезен и интересен за вас. Първото упражнение, което ще ви покажа днес, е тъй наречената йога асана кобра, с която щателно се извива гърба, укрепва горната част и се разтягат мускулите между ребрата. Лягаме по корем, долепяме пръстите на краката си до пода и отпускаме чело на земята. Краката са долепени един до друг. Поставяме ръце с длани надолу под раменете си, като запазваме лактите в близост до тялото си. Поемаме дълбоко дъх и бавно повдигаме глава, гърди и корем. Извиваме гръбнака си прешлен по прешлен, като огъваме гърба според възможностите си. Отпускаме глава назад и поглеждаме нагоре. Задържаме в позата няколко вдишвания и издишвания. С издишване отново поставяме корема, гърдите и главата на земята. Повтаряме упражнението 10 пъти. Второто упражнение, което ще ви покажа днес, е тъй наречената йога поза куче, която удължава гръбначния стълб и освобождава пространството между прешлените. Позата е разтягаща и същевременно с това укрепва мускулите на гърба, раменете, ръцете и краката. Заставаме на длани и колене, като коленете са точно под тазобедрените стави. Бедрата са перпендикулярни на пода, дланите са под раменете, плътно на земята, като разтваряме пръстите си на ръцете. Натискаме дланите в земята, издишаме и повдигаме коленете от земята, като правим пирамида с тялото си. Стягаме корема и насочваме опашната кост нагоре. Стремим се петите да стъпят на земята, раздвижваме ги. Ако е трудно да държим краката си изпънати, може леко да свием коленете. Раменете са разтворени, далече от ушите, дланите са на широчината на раменете, а стъпалата са на ширината на таза. Задържаме в позата няколко вдишвания и издишвания между 1 и 3 минути. Третото упражнение, което ще ви покажа днес, е тъй наречената детска поза. Това е много лесна и полезна йога поза за отпускане на цялото тяло. Това е прекрасна поза за разтягане на гърба и релаксация на ума. Сядаме върху глезените си. С издишване отпускаме глава на постелката, може и върху възглавничка. Ръцете са напред, с леко свити лакти, за да отпуснем и раменете. Оставяме в позата за няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Четвъртото упражнение, което ще ви покажа днес, е тъй наречената поза котка. Тази асана удължава гръбначния стълб, облегчава болките в кръста и масажира нервите в гръбнака. Заставаме на колене и ръце на пода, като коленете са разположени точно под таза, а ръцете точно под раменете. Главата е в неутрална позиция, а погледът е насочен надолу. Докато издишаме, гръбнакът се закръгля нагоре. Позицията на ръцете и бедрата не се променят. Усеща се разтягане в гърба. В тази позиция задържаме като броим до 5, след което издишаме и се връщаме в началната позиция. При следващото движение гръбнака се извива в обратна посока, надолу. Главата се извива леко нагоре, усеща се разтягане в гръбнака. В позата се задържа отново, като броим до 5 и се връщаме в начална позиция. Асаната може да се изпълнява толкова пъти, колкото се чувстваме комфортно. Желателно е да се повтори 10-15 пъти, за да се усети благоприятния ефект. Петото упражнение, което ще ви покажа днес, това е усукване на гръбначния стълб с свити колене в легнало положение. Това е разтягаща поза, която спомага за по-добро движение, мобилност на гърба, кръста и раменете. Лягаме по гръб с колене свити към гърдите и ръце протегнати в страни. Спускаме свитите крака на една страна, без да докосват земята. Стишване и леко стегнат корем, бавно връщаме свитите колене в изходна позиция. С издишване отпускаме краката си на другата страна. Повтаряме упражнението 10 пъти. Това бяха упражненията днес. Очаквайте скоро втора част. Още 5 упражнения как да преодолеем болките в гърба си. Ако споделените упражнения днес са ви допаднали, моля, абонирайте се за канала ми и оставете коментар под клипа.